вървят тя. Обърни се, се усмихнеш, бе. С това готино екипче на Уестин. Откъде си го купи това екипче на Уестин? От китайския магазин. А? От китайския магазин. Ще ти кажа аз на тебе. Обочено. Понтончетата. Добро утро, приятели! На язовир Въча сме и целта ни са пастървите. На тролинг. Сутринта около 6 часа. 6 минали ли ти, Удоска? Трябва да е минало. Влизаме. Айде влизай да те избутам, вземи само молейте са тук. Акумулейтера. Понтончета, лодки. Красота. Въче е, може би, най-красивия. От всичките. На мокри ли екипчето? Що му няма? Готови сме за подвизи. Тройлинг. Ето. Първа рибка. Първа пастърва. Готов ли си? А? Къде? Хубава пастървичка. Розово. Тя я покажи. Не мога да я покажеш. Добре. Супер е пастървата. Ето го воблера. Влакното. Значи, първо да почнем линийката. Линията е 0,8 на суфикс. 13 нишки. Ето го и воблера. Рапала. Shadow Rap. 7 см. Розов. Въча. 8 часа сутринта. Сега. Ето е схемата. Как сме на лодчицата подредили въриците. Всеки, на всеки борт има по две върички. Ето като Удоси, при него е едната. Ето е другата. За... Моля? И специални хапчета? Не да правиш реклама на хапчетата. Да. Ето аз пред мен имам една легнала късичка. И една дългичка. О, тук ще ги хвана тия шишенци сега. Сега ще ми удари. Букуци, много букуци. Не, сега ще ми удари. Та схемичката е така, аз по две върички, защото няма място за повече. Сложили сме ги вариците така, защото воблерите са, знаете, за пастърва, изключително плитко газище и в момента, в който дигнем варицата нагоре, те почва да газят 20 см. Затова сме ги сложили долу, легнали. Плетените влакна са задължително пак максимален размер единица. Риба ли вади, Марто? Прява, може и риба да вари. Единица е максималния размер, като най-добре е 0,8, за да може да прави много малко съпротивление на малките воблери. И така, това е. Сменяме примамки, имаме много варианти и за сега имаме калваните единствено на рапали. Или ти имаш на поинтер. Значи той има на Lucky Craft, аз имам калваните на рапали и една извадена риба на рапали. Това е за сега. Продължаваме с трока. Оп. Втора рибка. Значи отново удара е на Shadow Rap. Айде! Трета поредна. Ой, откачи се!
Току-що имахме четвърти удар на розовата пантера. Да, той е розово, бяла праса и розовата пантера. Четвърти удар имахме на него. Никой друг воблер не се е разписал с такива удари. За жалост, за жалост, воля го някъде около 10-15 метра и рибата се откачи. Можахме да я видим, но си беше риба калибър пастървичка, какъв до момента варим. Нещо интересно да покажем за язовир Въча. Тук какво си мислят хората? Идваме на язовирче да хванем рибка, качват се в лодката, влизат да джигат. И изведнъж оп, 100 метра. Ай, джигайте на 100 метра. Ей. Много як язовир, нали? 100 метра. Страхотна дълбочина. Ето ти от доската и той се разписва. На кой воблер е ти от доска? На едно такова шарено гребно. Давай малко газ, давай газ. Щото се запетлаем. Да, е тука. Качва е. Нещо на кълбо, бе. А, де ти казах. Пусни, пусни да върви лодката напред. Да. Записахме се. Записахме се. Воблера, де ти казах яркия цвят. Е, аз тук бях хванал. И казал. Държах. Аз съм казал. Браво. Ето че времето вече е доста променливо, излезе вятър, има вълни и в този момент очаквахме, че ще се случат по-ералите. Аз имах няколко удара, калванета, пък теодоската си учете с първа риба за днес. И така, продължаваме. Винаги, когато са троли за пастърва, вятър е помощник в случая. И така, да видим какво ни очаква все още. Да, с този дъжд завършва денят ни за пастърви. Все пак успяхме да се разпишем. Нали така, Теодос? Важното е, че не сме капо. Направихме си кефа. Имаше удари, имаше извадени рибки. Сега ще отидем, ще ги изготвим. И утре с нови бодри сили. Кажи нещо. Аз даже ще ям. Ти дай ще ядеш. Не сам ще ги изготвиш. Айде. Ready to go. Днес е по-топло вчера. По-топло изглежда. По-топло е. По-топло е и обаче го дават да има вятър. Ще видим това. Може би ще помогне за по-голяма активност. Обаче ме предснява, че нивото на язовира играе. Снощи беше доста по-малко. Сега пак се е качил. И тези амплитури във водата карат рибата да се шашка. Ще проверим.
Хайде газ! Ето, първи удар за деня. Готов ли си? Идва. Не е много голям. Пак бе, пак на тоя воблер. И ти от доската стаха влика. Можеш да удриш някакво дни. Идва. Шадо рапче. Всички ти удари през дните бяха на този воблер. Поне при мен, теодоската има на... Какво беше това? На Джаксън. Един Джаксън има удар. Изваден на риба, но повечето на този. Така. Успяхме да изложим една риба за днес. Надяваме се да не е последната. Обаче отново на тая рапалка Shadow Wrap 7 см. Не знам, явно в дадените дни това си харесва, тоя цвят. Защото пробваме и други, постоянно въртим воблера на другите три пръчки. Слагаме, няма. Иска си на тази, на този цвят точно определен. Розовичкото харесва и на пастървата. При нас поне. Има колеги, които са хванали на други рапали, каунтдауни, червенки. Но при нас поне единствено на този цвят си дава както трябва. Теодос пак смени сега воблерите, аз смених на другата. Слагаме. Ще видим какво ще се получи. Капка надежда и за днешния ден, че може да направим нещо малко по-добро. Но в крайна сметка какво такова настояваме. Уху. Уху, в пути. И другата! А не! А? Не! Тя се хвана на това. Готов ли си? Търнал отстрани. А? Отстрани си, а търнал. Отстрани? Пак на този воблер да е банивата. Да, дед го сложих. Същ, само че друга разцветка. Ето го пак същия Shadow Wrap 07, само че в пастървенски цвят на американка. Ловят. Още една. Идва. Отново на Shadow Wrap-чето. Сега. Обаче ще трябва да я покарам. Топли съм.
този път пускай. Ето ги. Shadow Rapture. Перфектен е. Какво ще направим? Какво ще си натикил? Така ли? Там ли удари втората риба? Дед спах? Да. Кажи с тя пред хората, аз спах ли докато тролим? Той не спи, той само си почива. А, той да, само си почивам, така става, да. Истината е, че действително бях заспал и ти от 8 се буди. Риба, Георгия, риба, Георгия! Но аз мега спокойно отреагирах ситуацията. Какво смей. Айде ти от доската удар. Давай. Давай го шум. Пастърва е, бе, да. А? Голямо е. Да, да, наистина ли? Виж, бая е. Ти от доската е старва, голям звяр в момента. Щом не успял да победи. Ех, мамко. И така става някой път. Зажал си. Викаш, в смисъл на тежа, така ли? Тя си тропаш. Тропаш и на тежа. Вървиш. Жалко. Продължаваме. Това е, приятели, за уикенда ни на язовир Въча. Как ще обобщим нещата? Първият ден много труден риболов. Успяхме да изложим няколко пастърви. Вторият ден също не по-лек риболов. Доста труден, въпреки че на едно и също място ги набарахме за кратко време. И това беше. Общо взето, едни същи воблери само ловяха. Теодоси накрая за капак имаше един страхотен удар на доста голяма риба. Не можахме да видим каква е, дали е пастърва, дали е бяла риба или малък сом. Но и старвая, там беше удара на повърхностен воблер Голди. И така приключва нашия уикенд на язовир Въча. Скромно, но от сърце даде язовира. Прекрасен язовир е, препоръчваме го на всички, които искат да се насладят на много красиви гледки и естествено някакъв риболов. Това е от нас, приключваме с пастървенския уикенд. Кажи нещо от доска. Успех на всички! Да, успех!